Ce e bine. Различим авгантинец. Никъде бяхме? Тук е наляво, да. Оп! Чакай. Сега ще ме нещо свое. Иди да се вземеш сам да те фана на телефона. Какво? Иди да се вземеш, да те снимам на телефона как се вземеш. Защото тук изглежда като видеоигра. Че, сега ще се покажа. Явно това трябва да го отегля друго захранване по следващите. Вънка ли ще я правим? А? Вънка ли ще я правим? Какво? Че ще... Спирам, защото... Аз нали антен